Как Европа помага на българските фирми и възползват ли се те всъщност от финансовата ръка, протегната към България като равноправен член на Европейския съюз? Ние сме доста така отдавна на пазара и едва последните проекти успяхме да реализираме. В началото имаше, може би, нещо като или незнание, или недостатъчно опит на администрацията, за да може европейските пари да стигнат до производителите, които наистина се нуждаят от тези средства. По програма Конкурентоспособност ние хванахме последния влак. Аз много пъти съм го казал, може би и в последния вагон сме се качили и изпълнихме дори и бонуса, който ни се полага, е вече върнат в банката, тъй като те ни финансираха целият проект. Сега участваме в проекта по оперативна програма човешки ресурси, подобряване на условията на труд. Надявам се, че и този проект ще бъде завършен в срок, даже малко по-рано, за да може средствата, които наистина се полагат на фирмените производители, да бъдат усвоявани колкото е възможно повече. Грешно е да се връщат пари, които наистина са определени за нашата икономика, да се връща в Европейския съюз. Стъпни ли са европейските пари за българските фирми? Като изисквания? Аз, доколкото знам, в Европа е много по-лесно да се участва по тези програми, тъй като административните изисквания са доста по-опростени и фирмите са по-лесно могат да ползват европейските пари по тези други програми. Значи, при тях вече има съвсем различни програми, по които участват и то много, много по-опростено. При нас, за да се изпълни един проект, се правят купища от документи. Значи, за покупката на 4 машини, 4 папки. Аз не знам на кой му трябва дори ръководството за управление на машина трябва да бъде приложена към изпълнението на проекта. Много различни такива досадни неща, които трябва да се изпълняват, но в края на краищата правилата са такива и щом са създадени, трябва да се спазят. Според мене, колкото и да са сложни правилата, ако се задържат във времето, ние ще се научим да ги спазваме. Лошото е, че те ги променят много често и това създава още по-голям хаос.